Добро утро! Започват новините на телевизия Европа в 8. Слушате ни на честота 105.6. Радио Европа, новините сега за района на София. Тереза Мей претърпя унизителна загуба в британския парламент, след като депутатите казаха категорично не на сделката и за Брекзит. 432 парламентаристи гласуваха против споразумението, а 202 го подкрепиха. Резултатът подтикна лидера на лейбористката партия Джереми Корбин да внесе вот на недоверие срещу правителството. Той ще бъде обсъден и гласуван в рамките на днешния ден. Ако премиерът Мей спечели вота, тя ще може да се опита да издейства подобряване на някои от параметрите в споразумението за напускане. С 432 срещу 202 гласа Камарата на общините на британския парламент категорично отхвърли сделката на Тереза Мей за Брекзит. Загубата бе очаквана от всички, но огромната разлика в гласовете нанесе тежък удар върху лидерството на министър-председателката. Мей веднага поиска вот на доверие за правителството, но минути след нейното изказване лидерът на опозиционната лейбъристка партия Джереми Корбин обяви, че внася вот на недоверие срещу кабинета. Камарата се произнесе по сделката и правителството ще се съобрази с решението й. Ясно е, че депутатите не подкрепят споразумението, но този вот не ни казва нищо за това какво подкрепя. Нищо за това дали ще се съобрази с решението на британския народ от референдума. Хората, особено европейските граждани, които живеят тук, и британските граждани в Европейския съюз заслужават яснота по тези въпроси възможно най-скоро. Онези, чиято работа зависи от търговските ни отношения с Европейския съюз, заслужават яснота. За това първо е нужно да разберем дали правителството все още се ползва с доверието на този парламент. Второ, ако парламентът потвърди доверието към правителството, ще проведе редица срещи с депутати, наши партньори, за да обсъдим вариант на сделка, който би бил подкрепен от камарата. Резултатът от вота е най-голямата загуба за британско правителство от 20-те години на миналия век насам. Катастрофално поражение. Внасяме вот на недоверие към кабинета, който ще бъде обсъден в сряда. Убеден съм, че вотът ще мине в камарата. 118 депутати от консервативната партия, както привърженици на Брекзита, така и на членството в Европейския съюз, гласуваха против споразумението за развода. Същото направиха още 248 лейбъристи, 35 депутати от Шотландската национална партия, 11 членове на партия Либерални демократи, 10 депутати на Демократичната юнионистка партия, 4 депутати от Уелската партия Плайт Камри, 1 депутат от Зелената партия на Англия и Уелс и 5 независими. В подкрепа на сделката гласуваха 196 консерватори, 3 лейбъристи и 3 независими, показват официалните данни от преброяването. Вотът сложи край на градената от Тереза Мей от 2 години стратегия да уреди приятелски развод с тесни връзки между Обединеното кралство и Европейския съюз след Брекзит. Загубата на Мей внася още по-голям хаос в британската политика, като остава неясно дали тя ще потикне правителството към напускане без сделка, дали ще го насърчи да търси по-мек вариант на Брекзит, дали ще доведе до предсрочни избори или ще прокара път за втори референдум, на който Великобритания може да се откаже от решението за напускане на блока. Няколко стотин британци организираха и демонстрация пред сградата на парламента в Лондон, настоявайки за втори референдум за Брекзит. Голяма част от тях прие като победа тежката загуба на премиера Тереза Мей в вота за нейната сделка за раздялата с Евросъюз. Поддръжници на оставането на Великобритания в Европейския съюз отпразнуваха като своя победа поражението на министър-председателя Тереза Мей в парламента. Те изчакаха гласуването, след което избухнаха в радостни аплодисменти и взаимни поздравления. Множеството развяваше европейски знамена и поиска организиране на втори референдум, за да се чуе отново гласа на суверена. Тя загуби с огромна разлика, повече от очакваното. Ако беше запазила чувство на здрав разум, нямаше да мине през целия процес на празни приказки, а трябваше да каже: ще анулирам решението по член 50. Но не го направи. Интересува се единствено за своето бъдеще. Загубата е съкрушителна. Какво става с нас? Никой не знае. Напълно сме блокирали. Опозицията е безнадежно разделена. Правителството няма полезни идеи. Ще видим какво ще се случи през следващите няколко дни.
Повечето участници в демонстрацията пред Уестминстър бяха изненадани от голямата разлика в гласовете, с която Тереза Мей загуби вота в Камарата на общините. С наближаването на датата на напускането, 29 март, Великобритания изпадна в най-дълбоката политическа криза, откакто се присъедини към Европейския съюз през 1973 година. Изходът от нея остава неясен и мъглив. Увеличава се броят на загиналите при атаката, която започна вчера вечерта в луксозен квартал в Найроби. Жертвите вече са 15. Ясно е и че зад нападението стои сомалийската ислямистка групировка Аш-Шабаб. Атаката започна около 15 часа местно време вчера с експлозии на няколко автомобила пред банка, които бяха последвани от взрив на атентатор-самоубиец в хотелския лоби-бар, заяви началникът на националната полиция. Кадри от охранителните камери показват трима нападатели да тичат през паркинга, последвани малко по-късно и от четвърти. Единият от тях се оказва камикадзе. 8 часа след началото на атаката на мястото са се чували и изстрели. Всички сгради в района са били евакуирани. Още подробности очаквайте и в следващите ни емисии. Днес у нас парламента трябва да реши дали да даде зелена светлина на решението на кабинета за започване на преговори за закупуването на нови 8 бойни самолета F-16. Във вторник две парламентарни комисии по отбрана и по бюджет и финанси подкрепиха старт на разговори с Съединените щати. По всяка вероятност обаче ще трябва да се увеличи сумата за покупката на машините над предвидените 1 милиард 800 милиона лева и да бъде променен срокът на доставка на самолетите, както и начинът на плащане. Официално не е ясно и сколко държавата може да си позволи да превиши инвестицията. От левицата вече обявиха, че ще гласуват против предложението, от Воля също не са съгласни. За да се одобри сделката, управляващите ще трябва да разчитат на подкрепата на ДПС. Жълткот засилен вятър в по-голямата част на страната и днес. Предупреждението е за 8 области в Северна и Централна България. Ураганен вятър вчера предизвика сериозни материални щети в Сопот и в Карлово. Заради стихията се наложи евакуацията на повече от 500 деца от училища в Сопот. В съседната община Карлово пък беше прекъснато електрозахранването на стотици домакинства. Виждате и за кои области днес е обявено предупреждение за силен вятър. Това са 18 области в Централна и Северна България. Бъдете внимателни при придвижването си там. Още за ситуацията в страната, при обявеното предупреждение за силен вятър ще научавате днес в новините на телевизия Европа. Следващата ни емисия в 8.30, сега Европа сутрин продължава.